Ами, Не е никак възпитано да взимате неща, които не ви принадлежат. Точно така, Плекс. Не бива да взимате неща, които не са ваши. шоуто е Йо-Габа-Габа. Храната тук не е за вас. Не ни я яще, нередно е това. Кидзи, Храната тук не е за вас. И най-добре отвънка стойте си. не влизайте. Което ни дава достатъчно време за малко Йо-Габа-Габа пуйка. Здравейте, приятели! Как сте? Вие явно не сте ни чули. Това е проблем. Трябва да ни слушате, за да знаете какво да правите. Сега чуйте тази песен. Но ние не желаем да слушаме. Само искаме храна. Слушай ни добре, да слушаш е добре. Охрана. Момент. Дори нямаше рима. О, пак ли? Никога ли не снимате? Так му щяхме да пеем и да танцуваме. Но май трябва да изпеем нова песен, озаглавена виж ти, някой отново е бил непослушен. Ами, онази песен за споделянето на храна с нов приятел, знаете ли я? Той май каза споделяне. Ние сме ужасно гладни и храната при нас е кошмарна. Да не споделяш също е лошо. Ще споделите ли нещо с нас? Да, става. С удоволствие. Слушам. Време е да споделят своите гласове и да пеят. I love to share with my friends. It's never any fun by myself. I love to share with my friends. And they share with me, so we have a good time together. Sharing forever is fun. Добре дошли.